впечатляваща книга. Тя се нарича "Теория на вероятната архитектура" и е създадена от архитект Димитър Паскалев, който е тук при нас. Добре дошъл. Здравейте. Много се радвам. Аз съм абсолютно приятно изненадан, да не кажа силни думи, като впечатлен от това, което сте направили, защото, знаейки вашата биография, сериозно отношение към важни обществени и лични архитектурни теми, тази книга е една много голяма заявка за вътрешния свят на автора, който може да си позволи тази форма на фантазия, изключително интелигентна, с едно деликатно чувство за хумор, което върви през целия разказ и с което извършвам и ви давам думата. На времето правих един брой на списанието, което правя, няма естествено да го казвам, който беше посветен на утопиите. И там половината от темите, с които се занимавах, бях свързани именно с архитекти, които представят свои утопични, смятани за абсолютно налудни проекти на света, много от тях, които вече са факт, обаче, по ирония или не. Така че разкажете ни за тази книга повече, защото това е теория на вероятната архитектура. Тук е едно поле на фантазията, в което вие влизате с възможното. Кое е възможно в архитектурата? Да, теорията казва, че ако има и минимален шанс една архитектурна идея да се построи, то това непременно ще се случи, независимо от времето, мястото, автора, пространството. Това обяснява много факти, поради които една идея се е проявила някъде, се е осъществила другаде по друго време. Но с книгата аз се опитвам да разширя полето на вероятности и да разширя този резервоар от възможности, които ще провокират общото културно пространство за развитие на архитектурната форма и ще могат да намерят изява и сцена там, където това е подходящо. Да, това е една, разбира се, не го казвам толкова амбициозно, това е едно нещо като тетрадката на Леонардо, който си прави всичките тези проекти, пак считани за невъзможни или полувъзможни или всичко останало. Да, истината е, че една архитектурна идея еволюира, тя мутира и тя търси пространство и място, където да се прояви. Но в съвремето, когато вече имаме регистриране на идея, анализ, синтез и употреба с помощта на свръхбързи технологии, изкуствен интелект, информационни облаци и така нататък, авторството малко по малко ще се загубва и това, което ще предизвиква случването на събитията в бъдещето, са фактори като общество, ценности, култура, технологии и така нататък. И тогава някаква идея, която се е родила преди години някъде по земята, изведнъж намира място, посява се и виждаме поредния шедьовър. Вие извеждате и много интересни и математически, и физически формули, в които 0,0001 всъщност е равно на 1, което прави вероятността да се случи нещо наистина много сериозно. Това твърди, разбира се, формулата, това е въпрос на доказване. Но всички тези проекти, които вие сте измисли, загърбват възможността човечеството да оглупее, а само да се развива нагоре, защото те са наистина свързани с много сериозна, как да кажа, обществена, социална и всяческа просвета, която да сбъдне тези утопични проекти. Ами аз съм романтик, особено в състоянието на ваканциите, в които съм рисувал тези рисунки, но в същото време аз съм практикуващ архитект и много голяма част от тези архитектурни рисунки са осъществими. Така че те дават една алтернативна представа за общество, в което ние бихме могли да живеем, в една архитектурна среда, която е крайно природолюбяща. Изцяло, обгърната от природата, да, или в която вътре в нея, не знам. Цивилизацията и майката земя са в една хармония, разбирателство, което мисля, че може би е единствената смислена посока на развитие. Да, защото ако човек дори седне да помисли в перспектива, в сериозна монархическа перспектива, т.е. династии напред, тук наистина могат много практически идеи да се вземат. Да, и аз така се надявам, че посявайки
тези идеи в общото информационно пространство. Те ще бъдат запаметени, анализирани и каталогизирани в това пространство и те ще си намерят път във времето. Аз много се надявам, че ще се намерят и достатъчно просветени авантюристи, заможни на всичкото отгоре, които заедно с вас да осъществят някои от тези проекти, защото някои от тях са абсолютно възможни. Дето се вика, утре се направят, разбира се, с много инвестиции, много проби. Също така смятам. Да. И за това разширявам кръгозора на възможностите в пространството. Света е широк. Също така и във времето, защото не е казано, че това ще се случи утре. Но ние сме готови да участваме. То утре може комета да ни удари и всичко да свърши, да не дава Господ, но така или иначе това са много интересни неща. Освен къщите, които се самоиздържат, растенията, така, толкова мечтая наистина да се върне Цепелина в общественото, защото вие давате и тази опция. Ами да, истината е, че технологиите променят пътя на цивилизацията. Понякога има технологии, които се проявяват след като бъдат изтупани от праха поради нещо друго. Например, ако започнем да добиваме хелий много ефтино по някакъв начин, изведнъж ние ще може да имаме нов товарен транспорт от балони, с които да пренасяме огромни елементи на сгради, които да се произвеждат във фабрики, и изведнъж да няма нужда от толкова много пътища или транспорт и да може да направим сграда на някакво невероятно място, където няма никакъв достъп. Така че точно технологичното развитие е неочаквания черен лебед в бъдещето, което ние не винаги може да предвидим. Не винаги може да предвидим и на времето, когато фантастите предвиждаха някакви неща, всички казаха, това кой знае кога ще се случи, ако някога се случи, а то отдавна вече започна да се случат. Това е факт. Преди няколко десетки години буквално. Да, това е факт, че ускорението е толкова голямо, че дори и теоретиците, фантастите не могат да насмогнат. Дори художествените прогностици са абсолютно безсилни. Абсолютно, напълно съм съгласен. Господин Паскалев, кажете ни утре в сградата на УАСГ. Естествено ще е премиерата. Правя една публична лекция пред студенти, професори, професионалисти и заинтересовани от моето творчество хора в Университета по архитектура, строителство и геодезия. Много гадна абревиатура. Да, входът е свободен. Си стягам, да. Това е място, където аз съм получил образованието си преди време и много се вълнувам от това предстоящо събитие, но всъщност книгата излиза в Амазон и това е до голяма степен и символно, защото това е световно пространство и аз се надявам точно там да бъдат посяти възможностите за интерес и за бъдещо развитие на тези идеи. Надявам се, че мислите и за английски да има версия, нали, задължително. Разбира се. На добър час утре с премиерата и дай Боже стискам палци